Роналдо изобщо не е приключил. Първият с 130 гола за национален отбор. Каква загрявка на Кристиано преди Европейското първенство в последната контрола на Португалия преди Еврошампионата в Германия. Роналдо вкара 2 гола и стана първият в историята с 130 гола за национален отбор. 2 попадения при успеха с 3-0 срещу Ирландия в Авейро. Португалия загря добре за европейското, където е в група с Турция, Чехия и Грузия, макар че само преди няколко дни бе победена в Лисабон от Хърватия с 1-2. Но тогава пък Роналдо не игра и се видя, че Португалия има нужда, крещяща нужда от неговите голове. Отдавна мина Али да е и ранеца с 109 гола, вече е и на 24 пред Лионел Меси, който е трети. Първият в историята с 130 гола за национална селекция на 39 години, а тепърва предстои да играе и на рекордното си 6-то европейско първенство. Определено не е приключил. Човекът с най-много голове и най-много мачове на международната сцена